Здравейте, аз съм Пепа и участвам в един проект на фондация Лале, където сме се събрали само възрастни хора, всеки със своя опит и знания да покаже какво може. И прияла съм само една много лесна лятна манджа, която има предистория. Тя е готвена на времето от моята майка и ние като деца умирахме да едеме тая вкусна манджичка. И ние, понеже сме многочленно семейство били, не ни стигаше една тенджера. Така че днес ще направим малка доза, колкото да опитате всички. И хубавото на тая манджа е, че тя може да се консервира в буркани за зимата. Сега, за целта ни трябват около 10 на домати, които са смлени. 5-6 чушки, печени и обелени. Една глава лук, 3-4 клитки чесън, малко магданоз, 50 грама олио, 200 грама захар и сол на вкус. Така, сега започваме с лука. Да нарежем лука за ястие. Лука се нарязва на ситно. Слагаме в тигана да се запържи заедно с чушките. Сега ще си покреем тигана. Ще сложим олиото. И сега добавяме чушките. Ще запържим яйчко. После ще ги обърнем малко, да се запържат от двете страни, полека. Оставаме да къкри на тих огън. И докато къкрят доматките, ние ще направим следваща стъпка. Докато домата къкри, ние ще си подготвим следващите продукти. И това е чесъна, който леко ще намачкаме и ще нарежем на по-ситничко. Така, ще нарежем и магданоза на ситно. Сега време е да сложим захарта, да може да махнем киселеността на доматите. Така. Ще оставим да покъкри, след около 5 минути ще добавим и солта. Добавяме солта. Разбъркваме и после ще видим дали се вкусило добре. Ако не, ще си добавим още малко. Дойде време да прибавим чушките, да поврат с соса и всичкото съдържание от тигана ще го сложим в яденето. Даваме сега да покъкри още 10 на минути. Сега слагаме от соса в чиниката.
тръпче босилек, сиренце, и нашето ястие е готово. Към тази прекрасна манджа сме направили една соден напитка, която ще бъде прекрасно да си хапна човек и да почувства вкусовете на един домашен селски хляб. Това бях аз, Пепа. До нови срещи, приятен апетит на всички!